Искам го, искам го, искам го, тоя мъж. Получи го, поживя с него, роди ви са некое и друго чедо, па почна да ти дотега, дотежа ти и ти избега. Ма, кво стана с любовта? Кой ти каза, че винаги ще ти е лесно? Гнездо си може би свила твърде тесно и не ти се занимава. Той си мислиш, че е длъжен да го разширява. Не, бегаш от час, излизаш в запас, набързо се пенсионираш. За края на любовта ви хиляди извинения намираш. Твърде къса е опашката на крушката. Не пожела да изчакаш, да се вгледаш без да врякаш, като добра стопанка. Ма дори природата изпада понякога в дрямка. Не всеки сезон е плодовит. Понякога има засуха, друг път е твърде дъждовит. На любовта пътят не е прав, е кът мартеница вид. Бело и червено в плътта на любовта заедно е вплетнено.